трета част имаме нужда от варено оберено яйце. Което странно, че се хлъзга. Бутилка, купа. Да, И тата ще си пита и варена вода, която... вряла вода. Вряла вода има предвид, която тата ще я сипи. Да. Не се изборих. И какво ще покажеме? Първо ще покажа, че яйцето не може да влезе само в бутилката. Но ако направим опита, ще може, но ще отнеме дълго време, той ще махна времето. Няма да отнеме много време. Пази се малко назад да не те изгоря. Ще отнеме много време за истински живот, защото прекъсна видеото и го пусна. Наливаме вряла вода в бутилката. Ще покажем, че става. Няма, то сега ще стане веднага. Наливаме вряла вода в бутилката. Така. Вече изсипваме в купата. Да, и сега ще изсипим в купата и като я изсипя, слагаме яйцето. Слага яйцето отгоре Добре. и го оставаш така. И вече отнеме няколко минутки, очакване и търпение. И сега ще почне, ето почна да влиза. Да, почна. Става по-бързо, отколкото си мислих. Лекичко почва да влиза. Да. Само. Изглежда, че сос някак става. Да. Малко време ще отнеме наистина. Да. Още мъничко и ще влезе. Да, виждам. Има една капка отзад, изглежда, че става по-голяма. Защото ще се щупи скоро. Ще се щупи част от него, ще влезе. Ето, влиза, още влиза. Да. И капката още отива по-надолу. Така, махна тази. Ще покажа капката. Ето я отзад. Охо, да. Тя отива по-надолу. И ослаги има една. Ето не е капка, а от яйцето, част от яйцето. Белтъка. Има първи част от яйцето, което стати каза, ще се казва белтъка. Оп, и ето го влезе. Влезе и Влезе. падна. Да. И този опит е успешен също. Трети Да. опит успешен. Да. Асистентката да я покажем ли? Няма да я покажем. Няма да Добре. покажа асистентът. Айде, казвай чао. Чао!